Курановите мини да ходят. Там, там! Там, дето... Майка им бръсна и мини! Той народа търпи, ама ще му свърши търпение. Драги столичани, срам ме да наричам столичанин вече при такава кметница. Ами, скъпи са народници. Драги съседи. Въобще, то като че ли повече няма за какво да се стои пред тази сграда, защото тя отдавна бива само сквернена. Не от тези, които сме отвън, но от тези, които са отвътре. Особено онази, която е кабинета е зад този балкон със знамената. Пепелянка! И ви моля всички да имате вяра и да бъдете абсолютно убедени в едно нещо. В 21-та година на 21-ви век мафията ще изкараме от институциите и ще ги вкараме в специализираните институции от затворен тип. Господа полицаите знаят кои са тези места. Това неминуемо ще бъде факт заради хора с хъс, които са тук всяка вечер 222 дни и заради това, че ние достойната присъда ще я получим от един истински достоен съд, какъвто също неминуемо ще стане, защото и Висшия съдебен съвет ще бъде друг. А понеже онова, което ще бъде в петък като поход за чиста и свята република, съгласно завета на апостола, ще мине по трасе различно от това. Но за да не минаваме, за да не минат по трасе, което на тях им е удобно, охранявано от полиция, НСО и така нататък, на Фандъкова и всички от ГЕРБ, излизайки за съжаление от храма Света София, от тук по Московска, когато тръгваме към Орловия мост, ви моля да минем ние преди тях, първи, покрай паметника на апостола, да отдадем чест и да си продължим по пътя, защото свобода и справедливост ще имаме такова каквото е онова усещане от лятото на Орловия град. Затова, че нека с вяра и упование, дори и в собствените си сили, да знаем, че в 21-та година на 21-я век тези няма да ги има повече. Достойна присъда! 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 Скъпи приятели, искам да ви призове да продължим съшествието си до Орлов, да изкажа благодарности към всеки един от вас, че дойдохме да почетем на лепата смърт на едно българско дете, лишено от бъдеще, да изразиме ненависта си към тази работеща в тази сграда. Поклонно повисмете пред всеки един от вас и ще ви кажа за пореден път. Докато ви има вас, ще има и България. Благодаря ви. Браво! Както знаете, всяка вечер, приключвайки с нашия протест, ние го приключваме с химна на Република България, но тази вечер ще го приключим на Орлов. Тук ще тръгнем тихомълком и съкрушени.